Регионалният исторически музей в Стара Загора участва с 4 експоната в голяма международна изложба, организирана от музея в град Острава, Чехия. Експозицията е под надслов "От Александър до Тамерлан, заедно на война по пътя на Коприната". Изложбата събира безценни и уникални експонати, обхващащи огромен ареал, както от Азия, така и от Европа, и разглежда развитието на военното изкуство за период, обхващащ повече от 2000 години история на битки и империи. Сред 4 експоната на Регионалния исторически музей в Стара Загора е и един от шедьоврите на градския музей. Реставрираният в Римско-германския музей в Майнц бронзов шлем-маска на тракийски войн, офицер в римската армия, открит при разкопки в погребалната могила Рошева Драгана в местността Чаталка, на 12 км югозападно от Стара Загора. Там археолозите откриват и пълен комплект оборудване и оръжия, използвани от конници. Древна ризница, предпазители за крака, щит, шпори, 2 меча, върхове на стрели и копия. Ние сме изключително удовлетворени от факта, че след няколко годишно прекъсване Регионален исторически музей Стара Загора успя да реализира международно участие с 4 уникални движими културни ценности, които ще популяризират прекрасното културно-историческо наследство на хилядолетната Стара Загора. Изложбата е уникална в много отношения. Събитията, които описва, имат огромно влияние върху историческото развитие не само на Азия, но и на Европа. Преди около 2000 години римските легионери били отговорни за охраната на важни търговски пътища от Средния изток до Южна и Централна Европа. Чешките земи, особено 3 исторически провинции – Бохемия, Моравия и Силезия, са пряко засегнати от войните, които бушуват по пътя на Коприната. Тези битки променят военната и външната политика в Централна и Югоизточна Европа, както и в целия съвременен свят. Изложбата е проектирана и създадена от Дейвид Майер и Петър Колчина. Тя е отворена за посетителите от 18 декември тази година до 28 февруари 2015. Обектите, които са показани в изложбата, са заимствани от широк кръг институции в няколко страни. Не само в Чешката република, но и в България, Словакия, Полша, Унгария, Германия, Хърватия, Дания и Азербайджан. Сред най-ценните експонати са съдържанието от гробница на трако-римски войн от местността Чаталка в България, датираща от 1 век от новата ера, стара унгарска сабя с златни декорации и някои златни купи и предмети, всичките от българското съкровище от Нак-Сент Миклош, открито през 1799 година на територията на днешна Унгария. Също така 3 уникални римски легионерски шлема от големи европейски колекции и още много автентични артефакти, показващи 2000-летия на военна история.